също е шампион в плуването, но от Варна. Нейн треньор е Васил Колесниченко. Тя е сред лауреатите на фондация Димитър Бербатов за 2008 година. За времето, в което се състезава, Георгия е завоювала 112 медала. Има подобрени 26 национални рекорда. Тя определя като свои най-големи постижения за 2009 година рекордите си на 100 метра бруст от международно състезание в Израел и на 100 метра бътърфлай на международното състезание Арена Къп в Унгария, с което е подобрила 21 годишен рекорд. Печелихте още едно голямо състезание. Къде сте финалисти? Заповядайте при нас. Господин Бербатов, изключително оспорвана категория. Да разберем това победител. Оспорвана, но победител е Георгия Кадугова. Георгия получава наградната статуетка и грамота за победител. Добър вечер! За мен е чест да получа този приз от фондация Димитър Бербатов. Всички мои постижения през изминалата 2009 година бяха резултат от огромното ми желание да се представя възможно най-добре. Подкрепата на фондацията през цялата година беше стимул за мен да вървя напред и да бъда достойна да нося името лауреат на фондация Димитър Бербатов. Затова искам да благодаря на целия екип от фондацията. Благодаря на всички журналисти, които отразяваха моите успехи и ме подкрепяха. Благодаря на първият ми треньор, господин Ангел Чакъров, който ме научи на азбуката на плуването. Искам да изкажа моята голяма благодарност и към един много скъп за мен човек, без чието съвети и напътствия нямаше да съм постигнала тези резултати. Това е Яким Якимов. Благодаря ви. Финалистите Арман Маркиросян и Богомил Яковчев получават почетни грамоти. Честито, момчета! Георгия получи специалната статуетка и грамотата, защото наистина е с най-сериозни постижения в тази категория.